Госпожо Стоянова, мога ли да говоря с вас? Не, всъщност аз трябва да говоря с вас. Имам четворка на класната по математика. Четворка! Аз, отличничката на класа, е капитан на отбора по плуване. Но да не ви се хваля повече, вие знаете, че аз съм сериозно момиче. Нямам оценка под 5,99.9. Но знаете ли какво ми се случи? Нещо невиждано, нечувано, невероятно. Аз, отличничката на класа и капитан на отбора по плуване, се влюбих. Невъзможно! Отличничката на класа! Как може такова нещо? Това е толкова насериозно. Той се казва Светло и има очи сини като морето. И мечтая, когато дойде лятната ваканция и отидем на море, да вървим хванати ръка за ръка по брега на морето. Но разбира се, продължих да уча, тъй като вие знаете, че аз съм сериозно момиче, а и лятната ваканция още не е дошла. Има още цели 3 дни, 15 часа, 25 минути, 15 секунди и 200. И докато си четях уроците, в корема ми пърхаха цветни пеперуди. Светът се бе превърнал в поезия, а вечер гледах звездите и мечтаех. От толкова много четене на любовна литература изкарах шестица по литература. Хербарът ми, съставен от различни видове лепидоптера, или по-просто казано градинска пеперуда, спечели награда на научния помнение. А госпожата по физика беше много впечатлена от дневника ми наблюдение на Млечния път. Но имам четворка по математика! Аз отличничката на класа! Твърде късно сетих за една теорема. С плюс А е равно на В на Л. Но ви уверявам, че вече изведох уравнението. Записах го на едно катинарче и го заключих на една беседка в парка, до която цъфтят рози. И сега любовта ни ще е вечна. И няма да ви има повече слаби оценки по вашия предмет. Моля ви, умолявам ви, дайте ми втори шанс. И вие сте се влюбила през лято, нали?